Привет, хора! В този клип ще направим много малък анбоксинг в два профила, защото просто другите малко трудно успявам да ги събирам. Така че ще направя втори клип, в който ще събера, съжалявам за излишните шуме, но просто съм навън. Така че да, сега ще правим анбоксинг и нека смисъл от цял профил имам това и от друг имам друго. Сега че нека да започваме. Ама естествено, леер. Така. Тарам! Така. Епик! И нищо. Пари. Да видим. Супер, разбира се. Това за Тара. И още... Митик! Нещо ново. Не, значи нямаме късмет в този профил. Окей. Ето сега се влизам в другия момент да го намеря. Той е най-слаб, но няма значение. Когато сме събрали това. Сега ще го отвориме. И тук сме събрали двата три неща, ама от сърце. Така че да. Така, Джаки и Митик и нищо, нали? Точно тъй, нищо. Ама пак поне се гордея, че ми се падна това, да. Явно това ще бъде. Понеже съм навън, нали? И събирах доста време за този анбоксинг, така че да. Така че ако ви е харесал клипа, пръснете лайк бутона, абонирайте за канала, скнете камбанката за още такива известия и ако искате да ви покажа всичките скинове, ще го направя в следващия клип, който ще бъде отрекачен. Така че да. Това е всичко от мене и да, целувам ви, бай-бай!